Антон, какво мислиш за пептидите? Какво мислиш за пептидите? Какво мислиш за пептидите? Ето какво мисля. Най-популярните пептиди в момента – GLP-1 агонистите. Оземпик, Монджаро, Рета. И да, работят, могат да бъдат изключително ефективни за сваляне на тегло, но ето какво никой не ви казва. Данните показват, че когато спрете да ги приемате, можете да върнете теглото до 4 пъти по-бързо, отколкото ако просто спрете да тренирате. 4 пъти. Основният ми проблем с GLP-1 е следния. Виждал съм десетки, стотици дори хора, които свалят тегло просто като си оправят храненето. Излизат на слънце, движат се малко повече. Без магически инжекции, но ако не можете или не искате да направите това, добре. GLP-1 могат да ви помогнат и да подобрят здравето ви, но има и странични ефекти. И най-важното, яжте достатъчно протеин докато сте на тях. Моля ви и осъзнайте едно нещо. Най-вероятно ще трябва да ги приемате до края на живота си. Помислете дали сте готови на това. На тая инвестиция, на този ангажимент. След това има възстановителните пептиди. BPC-157, TB-500. Популяризирани далеч преди да станат популярни GLP-1, могат да ви помогнат при краткосрочно възстановяване, да, но нека да изясним нещо. Не знаем какъв е риска от рак дългосрочно. А TB500 в животински модели може директно да реактивира спящи ракови заболявания. Не е нещо, с което трябва да си имаме шега. Третата категория – стимулаторите на растежен хормон. CJC1295, ипаморелин, серморелин. Може да ви помогнат малко с съня и с телесния състав краткосрочно, но ефектите изчезват няколко седмици след спирането им. Какъв е смисъл от това? По-добри са от това да взимате директно растежен хормон, но пак не съм фен дългосрочно. И да, като треньор знам, че е моята работа да кажа оправи си храненето и начина на живот и че това е начин на всичко да стане. Знам, че не звучи секси, не е инжекция, не е магическо хапче, не е нов пептид с модерно име, но е доказано и работи дългосрочно. И съм помогнал на десетки хора да трансформират живота си. Без пептиди, без TRT, без стероиди. Не се хваля, но просто ви показвам какво е възможно, когато си оправиш основите. Оправете си храненето, подобрете живота си. Не е лесно, но е просто. Последвайте ме за повече полезно съдържание.